Дами и господа, този поздрав е специално от тетка Васка от Франция, за Алекс от село Смирненски, който навършва 18 години! Музика! Усмивка на лице и късмет до небето. Тетка Васка от Франция поздрав изпраща. С много обич, здраве и чест. Хайде, Алекс, вдигай чашата високо. Тази вечер купонът няма край. О, Алекс, Яша, Яша, от Смирненски си номер едно. На здраве, брат, за 18-те години. Жив и здрав да бъдеш до 100. Всички пеят, приятели и семейство до него стоят. Нека всяка мечта да се сбъдне, а успехът винаги да върви напред. Тетка Васка те благославя, сърце голямо и добрина. От Франция чак до Смирненски, този поздрав е само за теб. О, Алекс, честит празник, най-сладкият рожден ден е сега. Да има здраве, любов и щастие, и живот изпълнен с чудеса. Опа, опа, хайде, народе, нека чашите са догоре. За Алекс тази вечер пеем, до сутринта ще се веселим. Айде, жив и здрав, Алекс, честити 18 години.